Тази вечер от 18 часа в столичната библиотека ще бъдат официално открити Дни на творчеството на Павел Вежинов, документална изложба и литературен конкурс, наречен "С бариерата срещу бариерите", са само част от събитията, с които ще се отбележат 100 години от рождението на писателя. Неговото богато творчество ще бъде припомнено и с две нови издания на книгите "Нощем с белите коне" и "Бариерата". Повече за това как помнят писателя някои от най-близките му хора, вижте в репортажа на Ивета Шилигарова. Павел Вежинов беше изключително интересен събеседник, невероятен психолог като писател, но той разбираше човека, разбираше човешкото и знаеше как да го осмисли. Всички негови романи имат в себе си някакъв промисъл. Павел Вежинов. Под този псевдоним твори Никола Делчев. Роден на 9 ноември 1914 г. в София, Вежинов оставя след себе си десетки книги и разкази в най-разнородни жанрове, статии и сценарии на едни от най-обичаните български филми. Сега, 15 години след последното си издаване от печат, отново излиза романът "Нощем с белите коне". Този път редактор на изданието е внучката на писателя – Вида Делчева. Много се зарадвах, че имах възможност да го направя, да редактирам тази книга. Разбира се, това е класически текст и не съм редактирала особено, правила съм грешки при набора предимно. Много ми хареса да работя с текст с толкова богат език и с толкова... И също така личният момент го имаше, че ми беше много мило и много вълнуващо да работя по негова книга. Винаги много ми се искаше, като бях ученичка, да учим дядо в училище. За съжаление не бях профил с литература и така и не се случи. А дори те учат само един разказ. Затова пък много хубав разказ. Учениците днес познават Павел Вежинов с фантастичния му разказ "В един есенен ден по шосето", а всъщност негови текстове оставят следа в почти всички жанрове. Баща ми беше разностранен талант, в смисъл той пишеше и философска литература, и фантастична, и криминална. Пишеше и сценарии, които пък от друга страна са популярни сред повечето хора. Не бива да се гледа на никого едностранчиво. Бих искала не да се възприема бариерата като фантастика, като философия. Очудих се колко блеснали очи видях, когато някой споменава, че ще се излезе книга, че се чества 100 годишнина. Но има и друго нещо. Аз пак ще се върна за младите. Те трябва да знаят. Разбирате ли, надеждата да съществува нещо е в неговата приемственост. Освен богато литературно наследство, Павел Вежинов оставя след себе си сценариите на едни от най-успешните български филми. Специалист по всичко, на всеки километър, "Тримата от запаса", "Произшествие на сляпата улица", "С дъх на Бадеми". Ясно, влюбен сте. И то като язовец. Айде бе. Да. Аз уважавам любовта. Така ли? Да, и моят директор и гоните като чума от учрежденията. Аз не. Влюбен човек до днеска не съм уволнявал. Като му се размине, тогава може. Но докато е влюбен, не го пипам. Владимир Зарев работи с Павел Вежинов в списание "Съвременник", където по-късно наследява редакторския пост. Днес и той си спомня за писателя с усмивка и за една рибарска случка с неочакван край. Изведнъж, наистина, една, ама явно много голяма риба клъвна. Огромна риба, защото повлече цялата му риболовна пръчка, повлече цялата му въдица. Той скочи, започна да навива, просто в този миг побесня, вече не беше на себе си, нали, ловната страст го взе изцяло. Започна да навива, примами тази риба там в едни шавари, обаче тя се изкубне на 1 метър от брега, огромна, може би метър, огромна риба наистина, и изчезна. Той побесня.
И ще го изкара на мене. Казва, ти трябваше да дойдеш тук с кепчето, да помогнеш, с какво съм те взел, какво правиш ти. Нали, така ми стана малко обидно, но разговорът след това премина. След 2 цигари време, този шаран удари втори път. Изглежда беше същия. Лаком, ненаситен и глупав. Отново Павел Вежинов скочи, започна да навива. Аз взех кепчето този път, приближих се до това, но той пак го изпусна. Шарана скъса въдицата и изчезна. Той вика, за какво и си с това кепче си тук? Оплаши шарана, оплаши рибата. И така отново си го изкара на мен, но този път аз вече много сериозно се обидих, засегна се, защото някакси моята вина беше никаква. Абсолютно просто. Аз желаях наистина да му помогна. Така мина му след малко, той разбра, че е виновен. Извини ми се и тогава той направи нещо, което беше удивително. Той ми разказа бариерата, която пише в момента, романа си. След 10 годишна пауза, сега и бариерата също се преиздава, за да припомни на хората, че първо трябва да преодолеят бариерата вътре в себе си, за да постигнат свободата. Така разбира Владимир Зарев посланието на своя приятел. Спомням си го чисто физически. Спомням си начина, по който влизаше в Съюза на писателите с накривен каскет. Не бръсна, така леко усмихнат, тъжно усмихнат. С така лицето му излучваше някаква особена печал. Веднага го наскачаха клакьорите, тези, които искаха да му се харесат. Но тук ще ви кажа нещо много важно. Павел Вежинов разбираше човека, беше склонен да прости всичко на човека с изключение на 2 неща. Бездарието и глупостта. По отношението на бездарието и глупостта той беше просто жесток. Той не понасяше подмазването, не понасяше човешката глупост. Боеше се от човешката глупост, както детето се бои от тъмнината. А той беше смел човек. 100 годишнината от рождението на Павел Вежинов ще бъде отбелязана с излизането на още една, 3-та книга. Книга за Павел Вежинов, която събира по-малко познати текстове на писателя и спомени за него. БНТ Свят също ще посвети част от програмата си на писателя Павел Вежинов. Зрителите на телевизията могат да гледат някои от най-известните филми, правени по негови сценарии. Тази вечер от 21 часа можете да гледате Кутия за Енфие. В петък от 22 часа и 35 минути комедията Специалист по всичко. В събота от 22 часа Бариерата, а в неделя вечер от 20 часа и 45 минути Тримата от запаса. Със сигурност нещо много интересно, така че не пропускайте тази поредица от филми БНТ Свят, посветена на Павел Вежинов.